ascultava, Alice? Da. Sigur, Alice? Da. Mă se cutouă? Da. Започваме. Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с централната дезинформационна емисия по света и на майната си, аз съм Кадир Юксаев. Здравейте от мен, Риска Цветанова. Шефа на нашата медия ми поиска оставката. Заради това, ето това е химикал, а това е оставката. Оставам в тази телевизия и ще се боря за промиването на мозъци, ако въобще го имате мозъка. Водеща новина. 90%, 98% дори от българите са доволни от своята заплата. Проучването е направено сред 240 човека в парламента. Държат му края. Световни новини. Изборите в Турция приключиха. Там американците изядоха баклавата, изядоха бахура, изядоха даже главичката и с останалите неща. Честито, слава на демокрацията! Българите са на мнение, че докато някой не им заколи лъв, царят на животните си остава в прасето. Браво, българи! Браво! Завършваме нашата дезинформационна емисия с позитивната новина, както винаги с усмивка. Голямата награда на БГ Радио спечели песента Киро на Урсула Думаше по текст и композиция на Руди Гела. Браво, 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 Руди! Много добре! Много си успешен! Какъв съм? Успешен си много! Колежки, успехите са като бременността. Всички ти честитят, обаче само ти си знаеш колко са те ебали за това успех. Ти бременна ли си? Не, но ми харесваш и може нещо да се измисли. Бяга тук бе, евроатлантически джендър! Ай, прекъсваме! Ама от тая медия! Не издържам! Ще запусна сам!